запушени слъзни канали и как болен терапията решава този проблем. Аз съм Християн от Здравен център Холистик и днес ще ви запозная с поредният ни успешен случай. Сълзите отичат от окото през малки тръбички, наречени слъзни канали, които се намират във вътрешния тъгъл на окото. При запушване те не могат да излязат навън, при което е възможна появата на възпаление, подуване в областта на окото, а понякога дори и инфекция. Бебенцето трудно отваря окото заради натрупване на жълто-зелен или бял секрет. Клепачите слепват и се получава леко ток. Както се вижда на снимката, с такива оплаквания беше и нашият пациент. Още след първите 2 процедури обаче имаше видимо подобрение. На този етап вече окото се отваряше свободно, но все още имаше наличие на секрет. И така стигаме до резултатите от 3-та процедура, където окото на бебчето вече е напълно здраво и без наличие на възпалителни процеси. Ето и снимка от 1 седмица след последната болен процедура. Бебчето е здраво, което прави нас и екипа ни безкрайно щастливи, че сме помогнали. Безкрайна благодарност за това, което направихте с моето дете. Не знам как го направихте, но ефектът е на лице. Нека Господ ви пази и винаги ще имате приятел в наше лице. Голямата ефективност на болен терапията, съчетана с прецизните движения, които се правят върху малкото телце на бебенцето, правят техниката мощен инструмент за лечение на проблеми от най-различно естество. За повече информация относно болен терапията и ефекта й над нашето тяло, може да гледате другите видеа в профила на Здравен център Холистик.